Повечето хора рано или късно изпитват нужда от финансиране под формата на кредит. И първият въпрос винаги е един и същ. Ще ми отпусне ли банката пари? Това зависи основно от два показателя – кредитна история и доход. Ако нямате добра кредитна история, шансовете ви за банков кредит на практика липсват. Дохода трябва да е постоянен и да сте работили при настоящия работодател повече от 6 месеца. Колко трябва да е дохода? Банките имат изискване вноските по всички месечни задължения, кредити, кредитни карти, стоки на изплащане, лизинг да не надвишават 50% от вашият нетен месечен доход. Пример. Ако заплатата ви е 1200 лева, всички вноски плюс тази по новия кредит не трябва да надвишават 600 лева. Ако не отговаряте на това условие, не всичко е загубено. Повечето банки признават частично допълнителен доход, стига работодателя да го потвърди, като издаде служебна бележка за него. Друг вариант е да включите в кредита второ лице, семейен партньор или роднина, чийто доход да се добави към вашия. Това лице подписва договора за кредит и става солидарно задължено по него. Дори да предоставите допълнително обезпечение, като недвижим имот или поръчител, изискванията за доход остават същите. Преди да кандидатствате, най-добре е да потърсите професионален съвет. Така шансовете да получите кредит ще бъдат на ваша страна.